Колба ти представя. В едно весело градче, където слънцето винаги се усмихва, живееха две деца. Ана, която обожаваше да кара тротинетката си, и Мартин, който никога не се разделяше с любимото си колело. Ана беше смела и бърза. С вятъра в косите си, тя се носеше като стрела из улиците, винаги първа навсякъде. Мартин пък беше внимателен и винаги усмихнат. Той караше бавно, но сигурно, и поздравяваше всички по пътя си. Един ден, докато се срещнаха в парка, Ана му каза: „Мартине, хайде на състезание до голямото дърво, да видим кой ще стигне пръв!“ Мартин се засмя и каза: „Добре, но нека това да е весело състезание, не истинска надпревара.“ „Съгласна съм!“ Усмихна се Ана и тръгна напред. Мартин тръгна след нея, но скоро изостана. Погледна надясно, едно котенце се беше качило на дърво и мялкаше уплашено. Мартин спря, слезе от колелото и повика помощ. Наблизо мина възрастен човек, който с помощта на чадъра си успя да помогне на котенцето да слезе. Мартин се усмихна. После отново се качи на колелото и продължи към дървото. Когато пристигна, Ана вече беше там. Подскачаше от нетърпение. „Ей, къде се забави?“ попита тя. Мартин й разказа какво се е случило. Ана помълча и после каза: „Знаеш ли, аз минах покрай котенцето, но бързах твърде много и не обърнах внимание. А ти си истински герой.“ От този ден Ана караше тротинетката си малко по-бавно, а Мартин караше колелото си с още по-голяма усмивка. Те станаха още по-добри приятели и решиха, че най-хубавите състезания не са тези, в които печелиш, а онези, в които помагаш и се забавляваш заедно. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за още много вълнуващи приключения.